Инцидентът стана в ранния преди обед между 5 км и входа на Шумен. Лекотоварният автомобил Форд се ударил в ремаркето на движещия се пред него влекач Волво. Той се ударил отзади, той изобщо не е видял, че намалява. В болницата в Шумен за преглед са откарани водачът и пътникът в лекотоварния Форд. Двамата шофьори са изпробвани с техническо средство, като не е отчетено наличие на алкохол.